Ето госпожо Манолова. Кога ще се Ами ще го решим този въпрос. Кога? Сега ли? Не сега. Вие ще го предложите ли? Не, днес ще започнем. Здравейте, пак се виждаме. Ще предложите ли подаване на оставка на правителството? Предложила съм нови изборни правила. Друго? Каня ви да участвате в Искам да питам, понеже ние един след такъв, че е правилно място, където да издържаме на тези изборни правила, правилно. Аз ви поканих тогава, че започваме от следващата сутрин. Ето днес е второто широко в 3 часа в парламента. Заповядайте. Колко са в парламента? 3 часа в парламента. Кой сте извикали друг? Ами, предния път участваха над 50 организации. Те са от тези 50 организации са от февруарските протести и явно се разграничиха от сегашните протести. Ами, елате и вижте кои са. Ама защо ги каните тях? Ама поканила съм всички, ето каня ви и вас. Ма нас ги каните сега в последния момент. Как да коментираме такъв важен въпрос? Напротив, поканих ви и тогава вас лично. Къде са ни поканили? Знаете ли какво ни косваше да влезем в Министерски съвет предишния път, когато вие ни поканихте? Трябваше да направим скандал, да влезем в някакъв съвет. Вие вече бяхте ходили там, ние се видяхме след ние се оказва, че сме канени гости. И аз ви поканих и вас. Между другото, част от хората, с които се срещах тогава, дойдоха. Сега кои сте поканили? Ами ето, каня ви и вас. Ама как може да ме каните преди час? Аз кога си подготвя бележките по този изборен кодекс? Вие не следите ли какво се случва? А вие не следите ли? Добре, заповядайте, влезте. Оставка! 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 Следващите избори всички искаме да се моля ви се на 29.9, на нашия втори 9.9. С това ще стане на история. Недете! На нашия втори 9.9. Аз от някъде трябва да вляза, за да се регистрирам. Никой не спира, спокойно, господин комисар. Лека работа.